успехи, които постигнахме през последните години, са и ваши успехи, защото ние не сме сами в тая борба. В крайна сметка и социалният аспект на нещата играе много голяма роля и ние сме показали отношението си и социалната си политика в тази посока. Не само към хората от региона, към децата и към много други важни аспекти на нашето общество. Аз ви пожелавам една успешна година, един успешен сезон. Едно много добро начало на сезона е една основна предпоставка за това всичко тук нататък да върви добре. Знаете, миналата година как открихме сезона, отново нещата изглеждаха невъзможни, обаче подготвихме 3 писти тогава, когато никъде нямаше сняг. В момента имаме сигурно 10 писти по обстановка, в която почти никъде в Европа не се карат ски. Пожелавам ви безаварийно каране по пистите на курорта. Бъдете живи, здрави и весели празници! Много благодаря на господин Беляков. Сега ще помоля моите колеги в една импровизирана мини-церемония да издигнем знамената на Интерски и на Пампорово под вашите бурни аплодисменти.